шампиона в тежка категория Студио Митко Касимов 4К. Поздравно звучи за най-добрия чичо, за Васил специално от новоженеца. Айде, Яша! За Василка Гаица много специално. Айде! Йо! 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 И още напъна пристига от кумовете да продължава кючека. Оригинално! Бебо и Аско да заповядат на дансинга. Лични поздрави от новоженеца. Айде, Бабо и Аско на дансинга. И така, също така пристига още напада от нашите братче, от чичето, от Васко. За всички приятели, за всички гости, за цялата фамилия. За Аско, много специално от новоженеца. За Чичо Васко. Айде, Яша, Яша! И кючека продължава за шефката специално. Айде, Яша! За шефката, шефката, за шефката, шефката, за шефката, шефката, за шефката, шефката. Айде, ке не свири малко и за шефа, за шефа. Айде, кучека продължава. И така поздрав звучи от чорбаджията за четиримата братя. За четиримата братя много специално и за всички гости. Лични поздрави от чорбаджията. 10 евро за гелето. И още точки. И 30 точки. Яша, Яша. И така кичека продължава оригинално. За четиримата братя много специално. За най-красивото младо семейство.
Хайде, Яша, 3 звезди. Яша. И така, внимание, високът поздрави. Продължаваме за 4-мата братя, за най-красивото младо семейство и за всички гости. Колеги, Кючека, Яша, Пяша. Айде, Яша, геле! И така, внимание, поздрави от чорбаджията, ако обичат сватовете да заповядат на дансинга. Айде, очакваме сватовете на дансинга. О! Яшап, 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 яшап. И така, Кичека продължава оригинално за най-готините чорбаджи, за най-красивото младо семейство. Хайде, Яша, геле! И така пристига 10 точки, Кючека продължава. Също така пристигат още 10 точки от Анелия. Ангелина! Ангелина, От Ангелина извиня се. специално. От Ангелина! Чак, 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 чак. Яша, Яша, Ангелина, Яша! И така, то. И така пристигат поздрави от Паско много специално. Кичека продължава за най-големия земеделец, за Иската специално. Хайде, геле! За Иската, за най-големия земеделец да продължава. Яко! Сега, колеги, обръщам внимание. Пристигат още 10 точки от най-готината баба. Поздравява своите деца, кумовете, най-вече малото семейство
и всички приятели. С Кичека, Гаджика. От бабата и за Ангелина специално. Рак, цак, рак, цак. Еша. За Рикардо, за Марио много специално. Те поздравяват младото семейство. Чорбажиите. Айде, Кичека продължава. И още 10 евро. И така, Кичека продължава за Диего, Рики. За брашедите, много специално. Айде, Кичека продължава оригинално. Още 10 точки от нашото братче. И така също за младоженника, за неговия брат Ангел. Добре продължава. Айде, Ангеле!
точки за всички приятели и за най-яката камера за Адеми. Сезара. Хайде, колеги, продължаваме за група Кеш и за Стрелча. Ако обичат младежите от Стрелча, хайде всички младежи идват тук на дансинга. Хайде, Стрелча! За група Кеш. За група Кеш. За група Кеш. За група Кеш. Колеги, да се чуват. Ако обичат, младежите, оркестъра няма да свири. От Стрелча, айде, елате тук, ви викат. Айде, младежите, айде всички. Защото оркестъра няма да свири. Заповядайте тук на дансинга. Айде, младежите, за група Кеш. За група Кеш. За група Кеш. За група Кеш. И сега, айде, колеги, продължаваме. Айде продължаваме за младежите от Стрелча. Стари закони, ти знаеш, братко, какво да свириш. Айде, ти си човеко. За 100 човека. Айде, еша! И сега, пристига 10 евро, кичика продължава. Чичо Васко за най-доброто студио Итко Късъмо 4К. Алиша! Ей, шоу! Кичека продължава за младежите от Стрелча. Айде, Стрелча, държава! Еша! И така, пристигат още поздрави от брата на булката. Айде, Яша! Продължава! Шампиона в тежка категория Студио Митко Късъмов 4К.